Уважаеми зрители, сега ще гледате едно наистина убийствено интервю на Миролюба Бенатова и на оператора Добра Иванов с масовия убиец момата. Интервюто е убийствено и в преносния, ако щете дори и в прекия смисъл на това понятие. Това е коридорът на безвремието. Тук живеят осъдените да мечтаят за свобода до края на дните си. В килиите на Старозагорския затвор е и Недялко Димитров момата. Той има присъда до животен затвор без право на замяна. До сега 15 години от живота му са минали без свобода. Сега съм в зоната за повишена сигурност, където съм съмнение до живота на затвор. Колко имате такива тук? 23. Как това е? Как се? В кондиция ли си? Да, няма. Познавате се? Да. Поведението му до момента е много добро. Не е допускал дисциплинарни нарушения. Избягва конфликтите и конфликтните ситуации. Не е наказван. Добър затворник е. Много ви хвалят. Ние стараем се гордо да поддържаме консенсус и да изпълняваме каквото се казва. Ние зависимо от тях, гледаме да сме коректни. И те са коректни спрямо нас. Сега не мога да кажа нищо лошо, когато няма проблем. Аз затвора никога съм нямал проблем. Казах, работил съм си на кубави места. Бил съм мелотехник, бил съм сотаджията в Пазарджик. Нали за охраната по оградите. А такова, служебният стол съм бил. Добър затворник, лош гражданин. Тук е за убийство на две лица. Убийствата не са случайни. Значи там съм отрепал двама убийци, оттатък един бивш мутра рекетьор и трафикант. И какво да направим? Иван Станев казва, че са били Ама при мен е доказано, защото за единия бопаджит им викат, ние толкова разработваме от 2 години, викам, значи тази ваша заплата трябва да ми дадете на мен, аз го разработих за 1 седмица. В много отношения той приема това, което е вършил за дадено за работа. Той го възприема като нещо нормално, което е отклонение. През 1981 година момата влиза в затвора за първи път. Следващите 17 години осъждан още 17 пъти. За кражби, грабеж, кражба на кола, съставяне на неистински документи. Между 2005 и 2009 е осъден още 5 пъти. Когато излиза от затвора през 2008 година, първото, което прави е да си купи пистолет. 5 години по-късно е осъден на доживотен затвор без право на замяна за убийството на семейство Неврие и Байтула Махмуд. Момата искал пари от Байтула, които той не му дължи и отказва да му даде. Без сериозен мотив и без да се познават задълбочено, Димитров убива с един изстрел Байтула, а жена му разстрелва с 2 куршума, защото е свидетел и вика. Тя беше малко кротка. Тя не заслужаваше тази съдба. Просто за нея съжалявам. За Байтула Махмуд изобщо не само, че не съжалявам. За нея съжалявам, че ония буклук, който е от същия град и който го познава и знае, че ония буклук отиде да ме предаде на полицията същата вечер да ме арестуват. Не съм светец, занимавам се с престъпление и знам, че примерно ако открадна една кола, ще ми дадат примерно 3 години. И ако искам, ще се платя, няма да лежа в затвора. И знам предварително колко ще лежа. Обаче, когато знаеш, че ако направиш убийство, някой примерно те нервира, знаеш, че ще направиш убийство, знаеш, и знам, че ще взема по-малко от 15 години, обаче в един момент идват и ми казват, че сменихме закона. Все едно се паркирам колата и знам, че ще платя 50 лева. Много пъти съм го правил. Да. Ама вие малко така ги сравнявате нещата. Да, убийство с паркиране. Не, това е същото, защото примерно когато чакате акта. Същото е, когато дойдете, чакате акта и може да ви кажа, че ви удържим едната ръка. Не, дама, вие говорите за убийство, не за паркиране. Тук говорим за принципа на закона, че законът, когато трябва да се спазва. Да, за убийство аз съм го направил, защото съм предварително знам какво мога да взема за това нещо и аз съм разколол да го взема. Какво изпитвате, когато убивате някого? Няма нещо като. Е, как да няма нещо? Ами, какво да изпитвам? Значи много филми гледате, когато виждате, че нещо се изпитва, примерно и така нататък. Какво да изпитваш, когато човек стига до едно такова положение, в което толкова много се озлобява, че
Просто не мога да го обясня със дума. Личните ми наблюдения специално за Недялко са, че в условията на изолация той умее да спазва зададените правила, не създава проблеми, не създава конфликти, но в голяма степен той е себесъхранителен. Това е един човек, който умее да предвижда ситуациите и да ги планира. Из психологическата експертиза на Недялко Димитров. Честолюбив е и лесно се засяга. Изисква да бъде уважаван като изключителна личност. При неуспехи е нервен и раздразнителен. Вас били ли са ви? Били съм. А? Кой? Ами били съм в полицията, по принцип. Един път. През живота ми. Повече не съм били, защото аз по принцип съм отмъстител да си гоня каря си. Той дед ме би ходих да го гоня с пушката да го трепя. И не можа да фана него. После му казах, че ще му идат децата и повече от тогава не са се разправили с мен. Нали, стрелял съм. Да, като малък. Като 15-16 години съм ходил да се разправим с полицай. И съм стрелял по тях. Както ви казах, че първият полицай, който заклах, като дил пръси, го заклах с нож. Защото само му напчува. Като имате на плечи, бях конвой. Доста сте чувствителен. Ами по принцип аз затова ви казах, че аз не мога да имам нещо българско, защото повечето българи са овце. Из психологическата експертиза на Недялко Димитров. Недялко Димитров е израснал при условия на неглижиране, занижени изисквания и емоционална отхвърленост. Не познава биологичния си баща. Липсата на нормално семейство е компенсирана чрез включване в неформална среда на улицата. Са тук разни документи, бележки. Писма тук от мои приятели, дето са ми писани. Писмо от майка ви имате ли? Не, тя почина. Преди, когато ме задържаха след няколко месеца, това от мои приятели, нямам близки. Не получавам писмо от приятели. Какво ви пишат приятелите? Прочетете ми нещо. Ми помагат ми с каквото могат. Здравей, братле. Много ми, много, ма наистина много те моля. Да не се сърдиш, че не съм ти писал толкова време. Мислих да те навести, да ти зарадвам, да дойда да се видим, но нещата не се развиват в моя полза. Добре, че не съм песимист винаги, така нататък, така нататък. Димек, опитва се да им помагат хората, кой с каквото може навън. Не, тако е, тук имам снимки. Сега ще ви покажа снимките само от човека. Ще да има кой плик беха. Ето това са. Той дзари са надписани. От Венцеслав Ракаджев от Пловдив. Имам още един-двама приятели, един от Гълъбово, един от Свиленград, които ми помагат. Това Свиленград претърпя злополука катастрофа с колата в Гърция. И малко му е трудно. Не идва при мен, но помага ми от време на време и праща по някой лев. Не мога да оцелявам. А приятелки? Не, за сега няма. Да, бях. Хорих с едно момиче, тук бяхме, живеехме на семейни начала от Стара Загора, но прекъснал съм всякакви контакти от Даста отдавна. Ето е по обясними причини. Да. Тук жените са кът. Жените са в кът. Аз по принцип, нали, което е истината, навънка живеех с един педерас. От 6-7 години, когато влезнах в миналата преседа, баща ми почина, той я погребва, той се грижи за нея, после пак майка ми, той също я погребва, сега замина за чужбина, доколкото знам от информация последно, така че нямам контакт вече с никой отвън. Той си изоставил ви вашия партнер? Няма начин, той трябва да се спасява. Разкажете ми за семейството си. Майка ме е изгледала почти сама. Имам втори баща, който ме е осиновил, Димитър Стали Димитров. Доволен съм от втория си баща, винаги ми е помагал, докато е бил жив. Винаги. Коя ви беше любимата игра като дете? Хорих. На риболов много. Кой най-много ви въздействаше? Кой ви възпитаваше? Никой, аз се възпитавах самичък. По улицата. Какъв искахте да станете, като пораснете? Не знам се, като малък. Аз се обичам да карам коли, да се занимавам с коли, шофьори. Имам шофьорска книжка, професионален шофьор. Но кой беше мечтата като дете? Не мога да се сетя сега. Сигурно не сте мечтали да станете убиец? Ами защото не е лошо, че по някой път поминавате такива хубави идеи, например като гледаме хубавите филми. Като малък искахте ли да бъдете убиец? Ами сега аз не мога да кажа, че съм убиец в такъв смисъл. Това ще си убил някой. Това е различна гледна точка. Няма кой знае какво. До някъде 7-8 клас разплюваха се нещата нормално. Оттам нататък учих спортното училище, първото престъпление го направих.
опит за убийство на един полицай по време на изпълнение на служебните задължения. Така се водеше по документи. Какво учихте в спортното? Какъв спорт? Бях малко борба, по-голяма част дигане тежести. Имате ли спортни успехи? Не, изобщо никакви. И първото престъпление бях откраднал една ловна пушка от Вуйчо си. Обаче някой изглеждал ме е видял и дойдаха да му арестуват полицаите. Стрелях по тях с ловната пушка и ми избягах с един кон. И се укрих няколко там месеца. После бях задържан във Варна. На колко години бяхте? На 15. Оттам нататък имам доста кражби, имам доста пресъди. Няма нещо особено интересно в живота ми. Освен убийствата. И сега аз не мога да кажа, че съм убиец в такъв смисъл. Това ще убил някой. Това е различна гледна точка. Например, има хора, да речем, ако кажеш, аз го убих по време на изпълнение на служебните задължения. Ако, примерно, някой там при някаква акция, е, как да ги кажем, ти убийци ли са всъщност? Не, те защитават родината. Ами аз защитавам мене си и моите интереси. България точно на това е държи, че тук няма хора с чест и достоинство. Колко човека убихте, за да защитите своите чест и достоинство? Колкото е трябвало. Е плюс-минус. Не плюс-минус, са, няма да отговоря на този въпрос. Няма на къде да ви осъдат повече. Може да му осъдят. Аз ви казах, аз в момента тези убийства, които аз ги признах, да са, нали, те са извършени по време, когато беше въведено задължително съкратено съдебно следствие. Затова по принцип аз ги изкарвам. Иначе, ако знаех, че ще взема такава пресъда, нямаше да разкопая тези двамата аборигени от Варна. Или пък нямаше да кажа, че аз съм губил този в Димитровград. Никаква жал не изпитвате към хората, които сте убили. За кого да изпитвам жал? Аз изгледах моя интерес. Това, което смятах, че е необходимо да го направя, аз съм го правил. Винаги, когато сметна, че нещо трябва да го направя, аз го правя. Ами, например, когато смятам, че трябва да се изкарам от някъде пари, отиваме си ги варя тия пари. Примерно, дали с грабеж, дали с кражба. Например, аз ви казах, че съм се занимавал много пъти с кражби. Преценявам, че няма да работя за 200 лева заплата, ще да ще открадна една кола, ще я продам за 1000 лева и готов си, но съм работил 5 месеца. Ами, за едно убийство, ако се направите труда да проверите европейското законодателство... Не, вие ми кажете, според вас, колко трябва да лежи един човек, като извърши... Според тогава действащото законодателство трябваше да взима пресъда по-малко от 15 години. Говорим за законодателство, което е закон пред Народното събрание. Обаче, с извинение, никой не го такова, за че закон е бил такъв. А вас пука ли ви за живота на тия хора? Честно казано, не. Вие избягвате да говорите за човешки отношения, за емоции? Емоциите се говорят с хора. В момента говорим за други работи, това, което не е интересно. Човешките емоции, те се говорят с мои приятели, например. Мен ми е интересна емоцията или по-скоро липсата ви на емоция към хората, които убивате. Ами те, които съм ги убил, те са били за убиване. Било е писано да умрат. Те са били белязани да умрат. Това е. Каква емоция да имам към тях? Ако отрепиш животно, ще имаш ли емоция? Да, аз, например, не убивам животни. Даже месо не имам. Това се пати много от добрината. Защото хората да се разправим заради хората и влизам в тяхни такива скандали и игри, дето от прекалено доверие, от прекалено вяра. Убивали ли сте, за да направите услуга? Ако съм убил, няма да ви кажа сега, защото ще взема пак тежки пресъди. То няма накъде повече. Има накъде. В момента не дейте забравя, че България не е аборигенска нация, в момента ние сме членове на Европа. Вие сте осъден на доживотен затвор без право на замяна. Има международен съд. В момента аз съм писал до съда в Страсбург. Това няма значение какво си извършил. До човека в Норвегия уби 71 човека, взима 21 години затвор. В Гърция, ако бях ги убил, чая да лежа 12-13 години, максимум 15 да излезна за същото нещо. В Испания също, след 15 години чая да бъда освободен. Затова ви казах да проверите тяхното законодателство. Говорим за цяла Европа. Но мен въобще не ме интересува законодателство. Ами мене пък въобще не ме интересува за... няма да кажа обидна дума за българите, ама за тази територия, дето я наричат България. Не казвам държава, тук няма държава. Но ние за хора говорим. Ами да, и там са хора. Значи у нея не са хора, дето там лежат 15 години. Вие знаете ли колко са 15 години човек да прекара тук? За сега се знае, че момата е убил лично или е съдействал за отнемането на 5 човешки живота. Един от случаите жертвата е трябвало да замълчи завинаги, за да може никога поръчковия разстрел на Стоян Стоянов от Гранити да не бъде разкрит. Случаят е по-известен като делото Гранити, а Манол Хаджиев е заподозрян за килър. Момата го разстрелва по поръчка на съучастника си. Следващата жертва е подмамена и убита близо до предварително изкопан от момата плитък гроб. Случаите са разкрити, след като момата прави самопризнание при ареста за разстрела на семейство Махмуд. Закопа го
един е после другия, нямаше никакъв проблем и се стигна до тия двойното убийство в Димитровград. Психологическата експертиза на Недялко Димитров. Противоречива личност, егоцентричен, емоционално нестабилен, първичен, комуникативен. С добри умения за адаптиране, умее да манипулира. Като цяло е дистантен, възприема се благоприятно и има завишена самооценка. Колко убийства имате? Ами в момента съм осъден за 5. Аз ви питам колко убийства има. И сега това са работи, които в момента в Гърция има едно висящо дело за убийство. Бях арестуван там през 2008 година. Очаквам от там да ме извикат за убийство. Разпитваха ме. Там за един иманяр. Не знам, там ме освободиха, защото не съм арестували по правилата както трябва. А вие убихте ли го този иманяр? Да, убих го и го закопах. Като му взимахме и парите и златото. Бяхме арестувани и хванати с всичко от него. Но бяхме освободени, тъй като някакъв закон не са спазили гърците. Колко време се копае дупка? За около половин час или един час, зависи колко дълбоко и колко бързаш. Колко са дълбоки твоите? По принцип трябва да са по-прътки, по-бързо да измие, по-лесно. Защо ги заравяте на плитко? Защото му бързо да копае по-дълбоко, ще ми излизат мазули. По принцип. Пък и по-бързо се разлага, няма да мириша. Момата не крие, че носи в себе си тайната на още много изчезнали хора, чието тела ще останат непогребани, а душите им неопяти и неоплакани. Недялко Димитров не познава страданието на жертвите и не чувства вина. Усещането първият път, като оцелихте човека. Просто копваш, трябва да мислиш да го закопваш някъде. Но ако трябва да се скрие, ако не, какво те интересува? Махаш го и това е. Отиваш, лягаш, мисля, се чистиш, се лягаш, спиш се спокойно като бебе и това е кутенто. Не ви ли цапа? Еми цапа, ама ще се мием, пък има за колите, има автомивки. Караш на автомивката, фърлиш 20 лева, проблема е решен. Ако много кръв има, ако не искате въобще да чистите кръвта, минаш през магазина, купуваш една свинска глава, фърлиш глава, както е с кръва, си едно чудно текло от нея и това е. Автокъщата излиза чисто нова колата. Няма проблем. Как се разработва жертва? Мишена по-скоро. Технологията е просто, отиваш да трепиш някой, вариш пистолета, натискаш копчето, кошума му минава през главата, пада като човек, взимаш го. Ако не искаш много да ти цапа колата, слагаш една турба на главата, прибираш го в багажника. Не ви минава през ума, че може би някъде да го чака жена му, че може да има рожден ден. Всички ти ги чака жена и деца, мирима чака жена и деца и така нататък. Ами няма да го дочакат, ще го изпишат. Ако го намерят, ще го погребат, ако не го намерят, няма да го погребат. Нека аз съм изкарал двама човека да си ги погребат. Но в какво сте се учили да се прицелвате? Дървета, мишени. Поставим се на дървета, мишени и се учиш да стреляш. Представяте ли си някого? Не. Потом той не трябва да го представиш. Когато има някой затрепан, насочва се към главата и натискаш копчето и ви казах, въпросът се приключва, пада като тюфлик. Прибираш го, го мажеш. При хора социопати не знам доколко може да има искреност. Само не ми казвате на колко хора съдбата им е свързана с вас. Аби не съм много, но според моите сметки не съм много, пък не съм малко според някой другия. Казват, че имате около 20 убийства, поне. Ами сега всеки мога да си мисли колко имам, никой няма да ги разбере, докато умре. Или докато аз умре. А само он отгоре го знае. Той няма да слезе да ме предаде и да каже какво съм направил аз. Защото когато съм го направил, той знае, ако е бил писано на някой да живи, ще да живи. Да, ми пример, ходил съм да търся човек специално да го трепя, защото е буклук. Постоянно или има хора с него, или деца, или пък няма да го намеря вкъщи, или пък няма да мога да се взема пистолета, просто му е писано да живи. Не става. Ходил съм за един човек 5 пъти. Ами не става, не става, не става. Какво ви прави щастлив? В момента чакаме надежда. Международния съд да накаже България за това, че не спазва законите в собствената страна. Вие искате Международния съд да накаже България за това, че не спазва закона. За това, че вас ви осъдила на доживотен затвор без право на замяна, предвид факта, че сте убили поне 5 души. Не 5, според документите и според това, което съда ми наложи като документи, съм убил 3. Оле, бамата, те са плюс-минус там. А по за другите 20 да не говорим. Това трябва да се докаже, това не мога да се говоря. Аз работя само за мене си. Ако прецени, че аз това нещо трябва да се направя, аз го правя. Ако прецени, примерно, че някой трябва заслужава да умре, той ще умре. Без значение дали ще ми платиш или не. Това е, изпълнил съм, Божий ти повели, съдба. Имало е малко болко, аз съм го разчистил. Това е. Колко пъти сте подарявали букет цветя?
Подарявал съм много пъти. Питвам се да разбера дали сте подарявали повече цветя или сте убивали повече. Ясно му да кажа, да се покажа честно сметката, но... А къде клонят нещата? Не знам. За сега съм въздържам информация за това. Пакетите да не се окажат по-малко. Може да са по-малко, ама аз по принцип много-много цветя не съм подарял, подарявам. Аз по принцип съм практичен човек, гледам да подаря нещо, от което човек има нужда. Ако знам, куршум. Че има едно, което е заслужил. Според черката, на която си постелил, натам ще легнеш. Ако си постелил за куршум, ще получиш куршум. Пише тук, че сте прикрит, пресметлив, злонравен, отмъстителен, незачитащ обществени и правовия ред. Да. Абсолютно всичко е вярно до тук, което го прочете. Не мога да върна нещо това време на заре. Ако бил го върнал, нямаше да се върна в България. Сънувате ли ги някой път? Не. Някой от хората, които сте закопали на плитко, появяват ли ви се? Не, абсолютно това са глупости. Някой дето ви казва, че таки са появявали работи. Но значи си спите добре. Като бебе. И всеки ден да задължително лягах и следобед. Само днеска не съм легнал, защото дойдохте вие. Иначе от 1 до 2 до 3 следобедна почивка задължително се прави. За какво си мечтаеш? Мечтата ми е в Страсбург да оселя България. За сега това ми е мечтата. Да оселя България за това, че не спазва закона. Не да ме оправдаят, да ме оселят за това нещо, което е предвидено в закона. Не да сменят закона. Но значи, закона може и смъртно наказание да предвиди. Ако беше предвидено смъртно наказание, аз, например, можеше да не го убия цигана. Можеше да му отрежа кръка и да му изкарам очите. Като знам, че за това ще взема по-малко пресъда. Или пък чая да избягам. Аз когато знам, че ако ми направя на вас нещо, примерно, ще ми дадат 10 години, примерно говоря. Но, вече, дали ще го направя, няма да го направя, ти трябва да прецениш. Разбирате ли какво искам да кажа? Аз от кого съм възмутен? Това е, че трябва... Не може държавата да иска от мен аз да спазвам закона, когато тя не го спазва. Значи тя ма тъпче с бутуща, аз да е такова. Не мога да се стане. При мен това не може да стане. Но вие сте убивали хора, не държавата. Ами добре, за убийство на хора закона беше до 15 години затвор. Ами аз съм преценил, че мога да го трепя. Това е. Ще лежа 15 години затвора, е Бокулски. Ще ги трепя, ще ги излежа, ще лежа 15 години, ще дам от живота си. Ето къде ще дойда, ще лежа това. Обаче точно преди делото смениха закона. Ами най-накрая някаква справедливост биха казали хората. Някои хора биха казали справедливост, обаче в момента мен и маята единствено, че казах ли, че бях предсакан, че просто държавата направи дискриминация спрямо мене. Мене ме дискриминира, защото спрямо мене не подложиха този закон, който трябваше да подложат, както го прилагат на всички хора тогава, когато са направили това нещо. Това е цялата работа. Говорите с абсолютно безчувствие за това, че сте убили сумата и народ, неясно точно колко хора, и се жалвате, че са ви осъдили до живот. Да. Това е абсурдно, което правите. Защо да е абсурдно? Защото е абсурдно. Закона какъв беше тогава? Добре, няма този закон, да, не съм го измислил. Измислил, че съм го депутат. Абсурдно, че не си давате сметка колко сте безчувствие. Въобще не ми пука за тези. Разбирате ли, 5 пари ми давам. Разбирате ли? Единственият човек, който от тези всичките, които аз ги изкопах и за които аз съм се признал, че съм виновен, който по принцип не трябваше да бъде застрелван, това беше жената на Бейтула Махмуд, Димитровградския случай. Единствено тя. Другите си, когато да ги трепи, се закъснява. Ама по принцип дори само за един живот би трябвало да може да лежите до живот. Ами, вие мислите, че би трябвало да лежите до живот, обаче в Европа хората не мислят така. Мога само да ви кажа, че със сигурност, ако някой, ако повечето хора слушат този разговор, ще кажат, че сте за убиване. Не е така. Не е така, защото има доста хора, които са на моето мнение. Разговор с вас може да мотивира разни хора да върнат смъртното наказание. За по-сигурно. Ами, вися, първо на първо и да го върнат смъртното наказание, това няма да оправи проблема. А вие знаете, че по принцип до някъде е по-добре да застрелят, отколкото да лежиш до живота на затвор. Да знаеш, че нямаш изход. Това май не можете да го разберете. Вие ще кажете. Ами аз ще ви кажа, че по принцип, ако знам, че няма да излезна от затвора, че аз колко да му убия. Защо да живее? Вие някакси дълбоко вярвате, че няма да умрете в затвора, така ли? Да, вярвам, че няма да умра в затвора. А може да умра в затвора. Тя вече, нали ви казах, божа работа, но имам надежда. За сега все още. Та, гледайте, приличам ли ви много на притеснен? Не.
Така че ви не се притеснявате кога ще излизам. Това е моя работа, аз да се притеснявам. Ако можехте да излезете сега, къде щяхте да отидете? Чужбина задължително, по най-бързия начин, да не. Например, бих заминал за Доминиканската република. Ами сега това дали ще излезе скоро или няма да излезе, това он ще каже отгоре. Ако излезете, ще продължите ли да убиват? Ако има опасност за мен, готов съм да защитя по всякакви начини и с всякакви средства, мери свободата си. Не за убийства, говорим, мога ви терорист с... и с терористични атаки да правя. Няма проблеми никакви, когато считам, че нещо е застрашено. Спрямо мене и спрямо околните, които обичам. Хората, които са покрай мен. Вие кого обичате, пък чак толкова? Ами когато бях навънка, имах доста хора, които обичах, които бяха покрай мен. За сега в момента обичам единствено себе си. Имам само мене си. Нали, много хора обичам, но най-много обичам мене си. Вашите истории през нейните очи. Бенатова е ntv.bg и София 1000. Пощенска кутия 200. Не сменяйте канала. В предаването остава да видите ексклузивно интервю с министър-председателя Пламен Орешарски.